и Крис Ламбов. Каним ви на Team Boom Fest на 22 август от 16 часа на Морска гара Бургас. Там ще се срещнем отново с нашите последователи, а после ще има и страхотно парти. Парти! Парти! Да. Парти викаш. Точно ти ми трябваше, между другото. Видях в лаптопа ти, че си търсил за фентанил. Да, търсих. Нещо да ми кажеш? Ти знаеш ли колко е опасно това нещо? Кате, знам. Каузата на Team Boom Fest е посветена на опасностите от фентанила. Научих, че е много опасен и дори съвсем малка доза може да бъде смъртоносна и фатална. Буквално спираш да дишаш няколко секунди след като си го приел. И край! Тате, между другото, си се окапал. Окапал съм си, викаш. А ние, между другото, сме говорили по темата. Не веднъж, казал съм ти, не вземаш от никой бомбонки, хапчета или каквото и да ти дават. Защото фентанила е много опасен и може да е навсякъде. Той няма мирис или вкус, по който да го разпознаеш. А знаеш ли кое друго е опасно? Кое? Ти, когато се доближиш до лаптопа ми. Много си забавен, няма що. Да. Я докарай лаптопа да... Не. А вас ще ви очакваме на 22 август от 16 часа на Морска гара Бургас. За да се видим. Хаштаг не си next.